Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Виждате темата за тайните вечери, само че отзад на фон няма да има тайната вечеря на Леонардо. Бяха приготвил, ама викам, дайте да не профанираме великата картина. Днес по обед, така, я разтълкува архитект Маринов, много е написано и за картината, и разбира се за тайната вечера, която се описва в дебелата книга, както казва един наш зрител, и то няколкократно или от различни гледни точки. Но ми се иска, пак ще употребя думата, малко да профанираме темата този път и да си спомним за други тайни вечери, за които сме чували или присъствали. Разбира се, ще говорим и за първообраза, за това, което се е случило на днешния Велики четвъртък. Сигурно, не знам какво ново мога да кажа, но да припомня, че на Велики четвъртък се събират 12-те апостоли. Христос им умива нозете. Един ритуал, който и папата го прави преди Великден. Тази година на някакви сираци ли беше умил нозете, но преди две години на мигранти от Сирия, от Афганистан, което за нашите представи за действия на един духовен водач изглежда малко прихалено, но това изглежда си е християнска традиция, която в православието е отпаднала. Христос знае, че ще бъде предаден, отива в Гециманската градина и там разговаря със себе си, както пишат някои, за предателството, за това какво ще се случи през следващите дни и може би и през следващите векове. По време на тайната вечеря се установява ритуала на Евхаристията. Това е когато Христос поднася хляб и вино и казва, че това е символ на Неговото тяло и на Неговата кръв. И тази традиция на Евхаристията продължава и до днес. Така, и през следващите векове, сигурно много тайни вечери са се случили, а и много предателства, може би, за това да помислим. Сега, в Пловдивската история има една прочута тайна вечеря, която не знам дали някъде е описвана в книгите с мемуари. Може би е описвана, не знам. Но преди години тук си спомням, стана дума за нея, за така нареченото първенецко или кордовско, нали, едно и също шушукане, когато един местен лидер там, от кое теки се кордовски, ако не се лъже, предполагам, че има хора, които знаят повече, организира някакъв голям рожден ден. Това е... Коя година трябва да е било, точно е дошла Дражавъл, началото на 70-те години. Точно Дража Вълчева е станала първи секретар
но изглежда в редиците на окръжния комитет и на партийната организация има още поддръжници на нейните предшественици и, както съм чувал, тя използва тази тайна вечеря или рожден ден и изглежда имало там предател или изпратен шпионин или не знам какво и започва да се привикват присъстващи и са почти всички, мисля, че са били репресирани по някакъв начин. Аз знам поне един човек, който е бил някакъв началник в търговията и той бил поканен, отишъл е буквално за минути, извинил се, но е бил вкаран в списъка на заговорниците. Уж правили. Значи, Дража Вълчева, мисля, че поднася случката като заговор срещу Тодор Живков. И лично на Тодор Живков донася. Така съм чувал. И от тук нататък всички, които са участвали в тази тайна вечеря, са уволнявани и не са допускани до отговорни постове. Сигурно и други тайни вечери е имало подобни сюжети около тях. Аз обичам да цитирам една мисъл на Иво Андрич, големия писател-нобилист балкански, който казва: всички велики или големи дела на Балканите са се случили или всички големи решения на Балканите са взети под булото на алкохола. И сега някой ще каже, но защо не се събират там двете коалиции и да се почерпят? И сега гледам в един сайт папарашки снимки, не знам доколко са истински, Киро и Асен, тайна среща с ГЕРБ. Ама то потъмно. Дали някаква тайна вечеря не се е случила и какви ще бъдат резултатите от нея, особено ако имало и малко алкохол. Опитайте пак. Ало! Проф. Петър Мечев, да говорим за преминеща завера, а в тази завера имаш един поп. И от знам го, защото мой колега, който работи с газ и транспорт, залюби в Обадията. Тя не ги разкагам. Да не казвам с тези имена. И обаче беше работа готова и тя го иска да вземат, обаче Попското не й даваха развод. И така се размина мой колега да вземе Обадията от Първенецката завера. Пресна вечер. Леле, ми то от тази завера става сюжет по-велик от шифъра на Леонардо на Дан Браун. Това е една от, сигурно не е единствената книга, свързана с тайната вечеря. Не съм я чел, но доколкото знам, там се правят някакви догадки, Йоан ли е, Мария Магдалена ли е изрисувана и така. Но ето хората написали роман около една догадка, дали това е Йоан или е Мария Магдалена. А в случая, ето чухте какво казвам Петър Мечев, има поп, има попадия, има любовник на попадията, има той с любовен триъгълник. И всичко това се случва в Първенец или в Дермен-Дере. Кой да го напише този роман? Така, в Дермен-Дере също се случва или край реката Дерменка или Първенешката река, там е заверата за съединението, но тя не е вечерта, тя е някъде по обед ли се случва, когато заговорниците, които реално извършват там, са в основата на съединението, не че го извършват, са на една полянка край реката и обсъждат плана и ядат карпуз.
нарязан по арнаутски. Сега, вечерите, особено тези с алкохол в подходяща обстановка, някой път са много плодотворни, тъй като хората могат да се отпуснат. Да бъдат искрени, да бъдат, може би, по-компромисни. Чел съм, че... Сега, разбира се, когато има посещения на високо ниво, обикновено, и то за повече от един ден, в програмата влиза посещение на някакъв ресторант и там в неформална обстановка някой път се постигат реалните резултати. Но и тогава проблемът на домакините е да подберат такъв ресторант с такова меню, което да предразположи госта. Да си спомням, че Бил Клинтон, нали, той беше воден в София в един джаз клуб, тъй като той обичал да свири джаз. Но си спомням и друга история, но не помня кой там световни лидери се срещат. И тъй като целта на домакините е била не да постигнат компромис, а напротив да забатачат преговорите, и избрали и такова заведение с неподходяща маса, близо до вентилацията, така, и гостът се чувствал много неудобно и нищо не се случило. Здравейте! Ало! Здравейте, господин Тодоров. Хубава тема. Сега, от моя лична 70 годишен опит, аз ще ви кажа, че съм бил на много явни вечери. Ама по какви ли не поведи, още от пионерските, от комсомолските ми години, да през партийните ми години, на тези вечери, защото щом се казва вечера, значи трябва да има и ядене и пиене. На тези вечери аз съм се изкарвал прекрасно, никой не ме е охулвал, че съм присъствал там. Аз не съм охулвал никого, че той е присъствал там на тези вечери, но вам повтарям, те са били явни. Не са били в Гециманската градина, а са били в някой ресторант или в някой заводски стол и аз да не изброявам повече. А единствените ми тайни вечери, господин Тур, са били само с мен и с нея. За нея те са били различни. Неята не е била една. Те бяха много неите. Благодаря. И сега, Живко, пак нещо много се представи като полигамен мъж, може пък и така да е. Здравейте! Живко, не може да излезе от амплата си на великан в тази област, затова. Но аз пък искам да допълня вашата картинка от там дермен-делийската завера с една загадка. Сега последните, защото явно, т.е. това, което си го мислих аз за картината с изброените, да не ги повтарям, но сега темата, която върлува за тайни вечери, то не една, а регулярни, били между Труд и Ягодово. Там са правили тези вечери и на тези вечери са взимали така съдбовни решения за страната последните две години и са правили участниците са седяли не на трикраки столчета, а в ложи. И интересно дали някой ще се сети за какво става дума. И накрая искам да се похваля, че ордена на Краставицата стана като орден Стара планина, защото че има съгласие от видни деятели да го получат, което да бъде
така да се каже, да бъде заснето, да бъде документирано и така. Стиги по този повод съм поръчал 10 нови, този път с златна баня, както се казва, оригинално златно покритие. И ако някой не си е получил ордена тук от нашите зрители, може да му дам един такъв, който е най-заслужил, разбира се. А иначе, за това, кой ще познае между труд и, и този път от труд, как се казва, пътя на какво, и той ще бъде награден. Добре, е тук вече с подсказката пътят на какво и започвам да се досещам. Но не го знам конкретното заведение между труд и така. Иначе се сещам за няколко заведения, където са ставали интересни срещи. Едното в бензиностанцията на Рашко Хаджията, и там имаше ресторанче, горе имаше една стая, са идвали известни хора. Ало? Ало? Да. Но тия тайни такива вечери. Тук ама има една известна от миналата година по това време ли беше кога? Една тайна вечеря. Някой пак знам какво ще стане. Ще го кажа. Една тайна вечеря имаше в Министерския съвет. На уиски, бяло вино, кристална пица, на която има записи. Тези записи са в националната сигурност. Правоохрана, от които един министър тогава настояваше тези записи да се предадат в Министерският съвет. То там са правени. Но и настояваше пред президента да бъде уволнен генерала, началник на охраната. Но президента не послуша. Та, тези записи се пазят още. И са, не знам къде са. Знаят са де къде са. Та, на тези тайни записи беше взето решение да бъде арестуван Бойко Борисов. Добре. Сега тази история с тези записи беше достатъчно раздухвана от близките до Бойко Борисов медии. Някои са оспорвали детайла с кристалната пица, но хубаво, имало и такава вечера, може би са минали под булото на алкохола някакви си, някакви граници. Ало? Ало? Абе, да се върнем към първенешката така тайна среща, защото от нея много изводи и могат да се така направят към днешно време. Значи един от първите изводи беше, че Дръжа Вълчева дойде на място на организационния секретар на партията, който беше отказал да разтури Ремса и там партийната организация на Пловдив по-нареждане от София. И тогава измислиха тая среща. Аз твърда, че това го знам от първа ръка, защото дъщерята на председател на ТЕКИ СЕТО я приехме в Ротари и след това имахме една дълга среща, в която аз чисто исторически я разпитвах, знаех много данни, тя също много ми каза. Тя в последствие беше назначена в Волната палата директор, но така и си отиде това, момиче не е виждал. Но идеята е, че тя не му обичи, голяма жена, но идеята е, че тогава партията пипаше с много здрави ръце. Втори и то с този уред, който се нарича Държавна сигурност. И втори е извод, че като се изгони директорите, най-вече директора на КЦМ, мисля Йорданов се казваше, две или три години бяха забравили да назначат директор. И след три години направиха един невероятен извод, че без директор този завод работи много по-добре. Показателите му, защото сутрин
Той е правил партийни събрания и т.н. обсъждания и до обяд е вземал хората. След това главният инженер ги събира 5 минутки сутрин и хората отидат си вършат работа. И изведнъж става всичко, започва да работи така, както действително едно промишлено предприятие трябва да работи. И какво искам да кажа? Нещо, един паралел между политиците и инженерите и всеки държава да си знае гео. Благодаря. Това е интересен детайл, че без директор работи по-добре. Едно време част от управленските технологии беше сутрин оперативка, летучка, партийното бюро, не знам си какво. И наистина се губише много време. Честно казано, преди 25 години, когато тук цялата сграда, управлявахме някакви дейности и ние правихме такива по комунистически образец, сбирки, летучки или оперативки. Те си имат така руски корени. И по едно време разбрахме, че това е загуба на време. Така. Да си спомним сега като контрапункт на тази вечеря в Министерския съвет да кажа за няколко други вечери, които може би спомена за тях не е толкова симпатичен на нашия зрител. Те са свързани с игра на карти. И едната игра на карти завършва с привикване на Спартана, който да закара едни хора, а може би и едни, как да кажа, от типа на Мария Магдалена, в не знам кой град и така. Другата подобна вечеря, пак свързана с карти, мисля, че в Банкели беше и там имаше Юда. Там имаше 4 души, ако си спомняте, един министър, един прокурор, и някой беше записал кой беше Юдата, ако някой знае да каже, включително прочутата реплика за Цацаров, когато министъра казва на домакина, ти сам си го избра. Помните ли е тази вечеря? Вечеря ли или само среща на карти? Така. Сега прочути и останали в историята са вечерите или разпивките на Сталин, който той ги правил там в дачата и са продължавали някой път по цяла нощ с много алкохол. И едно от забавленията, тъй като е било мъжка компания, е било да накарат Никита Сергеевич Хрущов да играе гопак пред всички, украински танц, да подскача. И изглежда това е било доста унизително за него и може някои си обясняват неговата ненавист и желание сталинизма или култа към личността да ги развенчае, свързани с униженията на тези вечери. Алло? Да. Алло? Да. Знам ги, знам ги тия среща, бе, как не, бе? Не ги знам. Обаче на тази среща, Боянската, за която говорите, той израз, ето 20 години и повече, 25 години се повтаря, че той си го избрал. Ами същия, който той го избра, още на следващите месеци, същия той арестува, не арестува и повдигна съдебни обвинения срещу 6 негови министри, и кметове, кандидат кметове, тук и плодиха навсякъде. Негови министри. Чисто негови министри, той, който ги е назначил. То оттам ще разберете кой си го избрал. И още едно има, там за Мишо Бирата. Ама, няма време сега, да го разкажа ли него, да го знаете? Е, знам го, ама айде разкажи го за Мишо Бирата. Така. То се знае, кой да го разкажеш, ами. Добре, айде, знае. Така. Лиценз, алло? Да. Алло? Да. Алло? Лиценза на фабриката на Мишо Бирата е отнет. С съдебно решение.
И след като е отнет лиценза за производство на бира, следва митническите власти да влезат в бирата, в фабриката, да спрат производството, да направят ревизия на, на производството, вече, на готовото производство. Защото това е такава стока. Лиценза стока е, и е за стока. Два дена правят ревизия, през това време съда върши лиценза на фабриката, на бишобирата. И президента се обажда на Борисов, изкарай, президента е върнат. Сега, някои питали, до сега знае са, кой е наредил и дали има такова нареждане на съдията да върни пак лиценза на фабриката. Добре. Сега, тази история, много съм чел около нея, сега тя не знам доколко е свързана с темата, тъй като доколкото знам там приятелството между президента и Мишо Бирата се ражда не на тайна вечеря, а на трибуните на стадионите, където също се случват неща от порядъка на тайни вечери. За мен в цялата работа най-укоримо е поведението на президента Първанов, който се обажда на министър-председателя и ходотайства за своя приятел, и министър-председателя му се връзва на молбите, да кажем. В една нормална държава, след огласяването на тези записи, президента трябваше да си подаде оставката. Но, тъй като тогава медиите още така не бяха овладяни от някои хора и прехвърлиха вината, според мен, върху Бойко Борисов, който просто беше решил да се държи приятелски към президента, и Първанов беше подминат от общественото мнение. Ало! Какво се обаждам? Господин Трош ще ми каже пак за една тайна вечера в гара Кричим. Направиха нармага с Пеко Таков, там откриха го, ери, кой си те с парите на майките и бащите, нашите баби и дядо си. Но това целата гара го знае, защото не си гара Кричим. И председател на наркопа се казваше Колю Хаджиев, ето. Дословно. И той се дира горе хубавите красиви магазини, ръки долу в ресторанта, пускат плюшните завеси, ядени пини и накрая се е пило сливова ракия. Пускат ракията, грозата горе по край циците и отдолу от тия сливо ракия. Това е вярно, защото ги вкараха в затвора. И този го наказаха много лошо, предателът Марков, много лошо го наказах. След затвора беше началник на панарите. Не, началник на ДАП Асана, началник на ДАП. Голямо наказание. Тия извръщения и го съдиха, и като го изкараха за наказание, началник на ДАП в гара Кричим го направиха. Приятна вечер. Добре. Това не го бях чувал аз за сливовата ракия. Това е нещо като гара Кричимска евхаристия, да пиеш сливова ракия. И картинки. Това не може, Леонардо да Винчи не може да го нарисува. Иначе, сега опитвам се да си спомня някои от по-явните места на тайните вечери, тъй като всички добри ресторанти, Балкан Турист, имаха обикновено банкетна заличка или зала. Сега, разбира се, в Тримонциум беше голяма зала. Въпреки че някой път там се посрещаха гости. Кой разказваше наскоро за една закуска Иван Панев и патриарха на студени агнешки мезенца? Да не навлизаме в подробности. Това е било закуска. Иначе аз съм там бил само веднъж на вечеря в банкетната зала, но тя беше масова с Вячеслав Тихонов, беше на един метър от мене. В тракийски стан на ресторанта в Стария град имаше една такава зала за 10 души. В Синята къща имаше отделна заличка. Къде е друга дяди? Някак сигурно сте ходили. Имаше такива по-големи или по-малки. Винаги имаше, ако не за важни гости, то за наши хора.
В Алафранките долу, при Бай Пешо, имаше една стаичка, там съм бил много пъти, но там така не идва. Не съм чул да се идвали тайно. Сега, някои хора от окръжния комитет, пиячи, им беше, не смееха да се появяват даже и в тези стаички и доколкото знам са се правили разпивки на различни места. Спомням си, че в телевизионния център един шеф от партията идваше да се разпива в кабинета и след това при друг директор. Така ходиха и разбира се, всеки директор на предприятие се радва, когато му дойде началника и сядат и се понапиват. Сега, за единия случай са ми разказвали, че като са понапили и тъй като единствената жена, която там малко прислушвала, била една секретарка, ама нашата секретарка не беше така млада девойка, беше жена на възраст, мъжа и беше някакъв известен началник. Обаче гостът, като се понапил, не почнал да му са мъти погледа и взела и я пляснал по дупито. Тя като се разкрещяла, аз ще кажа, било е голям резил. Здравейте! Ало. Не помня, нахраблено ли беше или някак там, тук из по-височките части на Родопите имаше почивна станция на окръжния комитет на партията. Там също са се случвали доста интересни неща. Аз за тях съм чувал, но лично не съм присъствал. Да, знам, така се е случило, че не ми се е отдало възможност. Но в тези тъй наречени почивни станции на окръжни или на градски комитети на партиите или на българските професионални съюзи също са се случвали доста тайни вечери. Благодаря. Сега Живко ме подсети. Те ни бяха тайни вечери в почивна станция на радиото и телевизията по времето на Иван Славков. И тъй като имах щастието да бъда в една смяна зимна, 5-6 дена, и присъствах на... То не че бяха тайни, то беше едно бар, да кажем, и работеше, докато другаря Славков издържаше. И се пиеше много уиски с кашони. И си спомням, една вечер влиза една девойка и сяда на една седна маса. Се оказва, че тя успяла вече да се сприятели с другаря Славков. Но той като беше започнал един мухабет с мъжки, с приятели, и не му се занимаваше в момента с девойки, извика шофьора и вика, качи я тази, я отпрати откъдето е дошла и я изгони. А тя хубава девойка, не е за изхвърлен, изгони я. И една вечер, като се понапи, това беше времето на събитията в Полша, когато солидарност там вече беше тръгнала. И една вечер или ранно утро, и аз съм там между последните, и той в един момент се замисли и вика, така ще я карам, докато се разбере какво ще стане в Полша. И аз се замислих, дали пък той не е решил, че Полша обръща политиката и че ще свърши този сладък живот. И сега гледа да си го навакса. Та ставаха много интересни неща и в тази станция, предполагам, и в други станции. Ало! Господин Доров, какво си се случи за Батито? Аз имам двата тома на Батито, спомени два тома големи за живота. И отивния той разказва, не че аз съм бил там, на Пампуро, както вие казахте. Отишли там сочни приятели, пинали, обаче имала една група учителки от Разград. И той казва, нами двете най-хубави учителки. Пинахме, лъпнахме, как му пореда, направихме любов.
И след една година се случва, че дядо ми трябва да открива в Разград Дома на културата. И аз трябваше да присъствам, но разбили, Живков не харесал туалетните. Казал, няма, оставаме тук, тия туалетни трябва да станат или както така, да така. Това са думите на бацето. И отивам едно заведение и гледаме на другата маса нашите учителки. Обаче те са с такова оживление. Маха да видят, че тя е била с Славков. И маха така, той ето канял на масата и тя така се въртяла главата, просто от фукливост, че е с бацето. И вика, бацето, пак повторим същата процедура, както на Пампорово. Двата тома на бацето са прекрасни, аз е може би от 20 години, той беше жив още, когато ги издали. Благодаря ви. Не съм ги чел, но пък наживо съм виждал много истории. Или поне в тази почивна станция. Здравейте! Батето, той нямаше равен, аз за щастие го познавах, царство му небесно. Квинтесенцията на тези неща, наскоро го прочетох, където казва, абе, правихме ние на тайна вечера и решихме да повикаме духовете. Спиритически сеанс. Обаче вместо духови дойдоха прошутки. Ама това между другото. Сега аз, понеже те спомени с банкетните зали, ме върнаха и мене. Не, че съм бил номенклатура, но като архитект съм имал такива. Най-интересният ми спомен е така в Тракийския комик на Поповец или къде беше. И то беше, правих аз проект за училище в Садово, което беше под егидата на Дража Вълчева и беше малко по-малко от НДК. Слава Богу, го завършиха след 30 години, но тогава като направихме проекта и още пред 80-те години директора на училището, което трябваше да се нанесе там, вика сега, тук по първи май ще правим на първия секретар, де, ще показваме проекта и преди да ме вземе, защото на директора за алкохол му били взели книжката до животно и учителя по всичко от Рамазе от проектантска, аз от проектантската, деца вика с белата престилка и ме кара в това отиване там при първия и той гледа и сега, Драга Марина, ви, ние отиваме в АПК-то там за 1 май, а пък ви с директора, той се казваше Димитров, царство на небесно на него, с другара Димитров идете, нали. И аз викам, хубаво, отиваме и влизаме там под Тракийския комик, дето едно мощчета вътре. И аз нали, се оглеждам за мост, той казва, Драга Марина, тук е сега и точно на така зад една завеска, и вътре една зала, една дълга маса, като на Путин, по-дълга даже, и казва, ние тук. И сядаме, ще чакаме башовите да дойдат. Обаче, возен на програма такъв беше. Сядаме и той каза, какво ще пием, нали, тук, и какво ме взе. А точно тогава бяха почнали да излизат някакви, нали, мускатова, не знам каква, карловска, мискетова и такива ръки. Викам бе да пием по една такава маркова ръкия. Той вика, Драга Марилов, аз понеже така съм чест тук, ще ви предложа да пием водка. Не викам, хубаво да пием по една водка. И той вика, кьонерчето, което стои там зад завеската, вика, дай ни по една водка и от нашата мезе. И след малко кьонера пристига с две бутилки водка. Едната слага пред него, едната пред мен, с ни големи чаши, а мезето беше студено агнешко. Казвайте ви. И най-лошото стана, когато аз бях изпил, защото от проектантската уморен и жаден гладен. И къде де първия, аз вече изпил съм, нали, там две големи чаши и повече не мога. И той и каже, Драгар архитект, вие нещо да не сме ви обидали, що ни пиете? Мъка беше. Мъката има и обратната страна на медала за краставицата. Всичко. Аз съм съвсем млад журналист. И първото ми напиване е в Тракийски конник и то на една маса с първия секретар на Първомай и втория секретар, примерно на окръжния комитет, на водка и като се гипсирах и само стоя и се държа за масата да не се изложа. Ало! Ало! Спомени, спомени, спомени. Ех, ех, ех. Ами аз по се сетих,
докато слушам вече и докато аз разказвах спомени и ти и всички останали, ами сега да речем Тома Биков участва ли в тайни вечери? Корнелия Нинова участва ли в тайни вечери? А примерно Бойко Борисов участва ли в тайни вечери? Айде малко да поразсъздаваме на тази тема от тук нататък до края на предаването. Благодаря. Сега пък, честно казано, Живко, за тайните вечери на Тома Биков Махич не ми е интересно, ако ходи. Всеки ходи. По-рядко или по-често. Всеки ходи или се радва, когато е на вечеря, където са по-висши от него. Съм забелязал. Много е неприятно да бъдеш на вечеря, когато те гледат в очите и ръцете и се умъква някой, ами тук шеф е, дай да свършим една работа. Та, конструирането на състава, на присъствения състав на една тайна вечеря, също е... и хубаво е да има и, както се каза преди малко, и по някоя учителка. Аз попаднах не на вечеря, а на обед в едно далечно село и домакините, там местни някакви началници, извикаха две учителки. Или една учителка, една библиотекарка и една комсомолска. Те, това е състава. И един колега взе, че ма снима на масата. Не, че кой знае какво е имало. Не е имало сливова ракия, ма все пак отиваш командировка да вършиш работа, пък на една маса с учителки местни, ядеш, помня до ден днешен, свинско с кисело зеле. Ало? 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 Да. Добър ден, господин Тодоров. Искам да споделя, бях свидетел на тайната вечеря между другаря Тодор Живков и другарката Дража Вълчева. Аз живеех на улица Леди Странкфорд на Джумаята и нагоре като се изкачи по улицата беше клуба на културните дейци и механа Тракия. Прибирам се от работа някъде към 5 часа и по улицата пълно с полицай. Къде другарко? Викам, прибирам се. Не може. Как не може? Не може. Мя живее тук. Дайте си паспорта. Дадах си паспорта. Така ще възведа до вратата и прибирате се и никакво показване по прозорците. Разбира се, надниках там по прозореца и седяха, какво седяха. И от механата излезнаха по едно време само двамката. Другаря Тодор Живков и другарката Дража Вълч. Това е точно на площадчето на клуба на културните дейци и до него беше механа Тракия. Това бях свидетел на тази среща. Това е. Благодаря. Вече имаме принос към историята, защото за тази връзка е говорено, че имало срещи по резиденции, край на полянки, край рекички. Това съм чувал от свидетели, че механа Тракия. Дали там не трябва една плоча да се сложи? Само, че е интересно дали оркестъра е бил там или само двамата. Има един вид, че Тодор Живков канял на вечеря Бриджит Бардо, стар вид. Да дойде в България, е така, аз добавям, окрасявам, на вечеря на четири очи и на свещи и Бриджит Бардо казала, ще дойда другарю Живков, примерно, и господин Живков при едно условие. Ако отворите границите, хората да могат да пътуват. И Живков казал,
Ти искаш да се останем наистина само двамата в България. Хубавец. Та така, ето какви вечери са ставали. Аз се сетих, че едно време Фердинанд, знаете, е ходил горе в Стария град на... Само, че той, както се разказват съвременици, в къщата, която несе Злачо Бояджиев на Чумакови ли беше. И той ходил там и са идвали красиви гъркини, но поканата е била на цай, на чай. И там се говори, че една от легендите е, че Фердинанд се запознава с майката на мамин Колю. Още две обаждания, ама вече толкова дигнахме топката, ако някой има да разкаже за исторически личности. Иначе Живко така анонимно разказва за някакви си. Не разбрахме какви са. Та, така. Сега днес има най-различно толкова заведения, че кой знае къде ходят богаташите. Сега да ни пропуснем тайните вечери ли да кажем. Не знам, вечери ли са, на кафе ли са при Херу Мустафа, където се говори, че са формирани, да ни кажа, правителства, политики. Предпоследен зрител. Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Слушам. Вечера ли сте с... Виши хора, обаче аз съм вечерял лично с Тодор Живков. Думай! Така, по време на темите ме, когато беше първи секретар на ЦК на комсомола Иван Панев, мой личен приятел, където сме израснали заедно в една махала, инвалидния. Те са му приготвили пълни чушки сушени с чукан фасул. Нещо стана при... Слушам. Не се чува добре, прощавайте. Давай. Еми, това са намеси. Ало, някой... Някой реши да не... Ако пита още веднъж нашия зрител, но тази линия не прави номера. Дали някой ни се опитва да заглуши и истината. Хайде да видим последен опит. Ало! Ало? Да. Аз ще говоря, но не по тази тема, не познавам този случай. Да ви кажа, първо да попитаме другаря дек, той един път каза, че е пил с Недялка Киранова, народната певица. Аз да го питам, тя как пи? Защото аз ще му кажа след малко. Да ви кажа, много някак си провинциално прозвучаха тук тие тайни вечери. Аз ще ви кажа за една друга вечеря, голяма вечеря. Ако сте чули генерал Радослав Пешлеевски, сега беше кандидат за депутат от БСП, а преди беше командир на началник на строителни войски. Това генерал Пешлеевски беше ги събрал всички отбори нации с партизански и руски калпаци в вилата на строителни войски заедно с руския посланник. И там мъдриха, правяха, струваха и после какво се получи? Първото правителство на СДС падна. И измисляха разни пленнишки ливади, кюртизилски морави, софийски поляни, какво ли ни беше, но истинската роля на тогава на руския посланник се скри във вилата на строителни войски. А на другия архитект да му кажа така, как пиеше Недялка Киранова, народната певица, с
светли и памет. Тя казаше така на Кьомера. Пич! Два бойни облака си индиго! Да не се отказваш! И он е гледа като няма да каже как. Два бойни облака си индиго! Да не се отказваш! Добре. Била провинциална темата. Интересна. Само да чуем дали това е същия зрител. Ало! Ало? Да. Здравейте, господин Тодоров. Здрасти, бързичко че. Бързичко, но аз от няколко седмици, може би месеци, като гледам какви митинги правят разни русофили, разни рубладжи, копейкаджи и прочие, които кричат като прасета за мир, за мир, представете си. Точно в година и нещо, вече след като Руската империя нападна една суверенна държава, те кричат за мир. Искам да попитам с цялата тази русофилска паплач, цялата тази гнусотия, която все още върлува в България, какво биха направили, ако преди една година, хипотетично, но така да си представим, или Китай бяха нападнали любимата им матушка Русия преди една година, пак ли щяха да кричат за мир? Този въпрос много ме тревожи, много така ме чувърка и го поставя към цялата паплач, която част от която гледа. Благодаря. Отговор след Великден. Довиждане. Весели, не весели, светли празници.